Здравейте хора, аз съм Денислав и добре дошли в ново видео в каналът ми. В днешното видео, както сте разбрали, ще играя на Brawl Stars с нов телефон. Да хора, имам нов телефон, ето можете да го видите, A55 5G. И с него ще играем Brawl Stars. От тук нататък ще записвам видеята си с него. Няма да имам проблеми с лагвания и така нататък. Така че да хора, ако искате още видеа в каналът ми на Brawl Stars и като цяло видеа, можете лайк на видеото, да се абонирате като сключите и камбанката за още такива видеа. И днес в това видео просто ще направим геймплей с Бул, защото мапа е наистина много добър за Бул. И също така ще изпробваме и новият телефон да видим дали става за геймплей. Аз разбира се съм го пробвал, хубав е наистина, ще видим и как се справя и сега докато записвам, така че да, с него от тук нататък ще записвам, няма да имаме вече проблеми в следващите, да знам, 2-3 години сигурно, не знам, зависим, защото стария много бързо се развали, но да, а сега нека да започваме. Избрал съм си с Бул, ще играя. Тук сме включили OG скина. Нека видим какви други скин ще има. Този скин е доста готин. Аз имам джемове, но едва ли ще си го вземам сега. Така че да, пускаме игричка с новото телефонче. Първа игра, докато записвам за YouTube с новото телефонче. Виждате, нямам още кейс, поръчал съм си, чакам го да пристигне, така че да, вече сме в първата игра, само че тук първо ще се уверя тия 3 кутийки, защото наистина няма да ми дойде зле. Обаче дай на майка, оттам не ме кефи. Ела. Хора, само че дай на майка не трябва да ни убива и това се случва. Добре хора, не започваме много добре. Началото на видеото, аз като цялото отдавна не съм играл Brawl Stars, но нищо, но случват се такива неща. Влизаме в следващата игра сега, както виждате. Отивам директно в мид с Бул. Бул много го дигнах наистина на това мап днеска. Днеска играх малко и успях да го вдигна. Това обаче сега за мене ли ще идва? Ей там е. Моята кажем, че е влезнал навътре. Добре хора, той е отишъл навътре, така че аз мога сега да се възползвам, да си вляза навътре. Наистина, онзи бъз би трябвало да го убия, ако има малко късмет. Така че бъза обаче, виждаме бъза. Добре, че ми излиза ученицето, защото без него не знам какво щях да правя. Там в онзи храст мисля, че има някой. Или се лъжа, не, няма никой. Странно наистина, обаче бъза е в мид. Бъза е вътре, така че влизам. Айде, хора, влизам. Риск пече или риск губи. 5 сме. Пак ме вижда това гаден бъз, бе, хора. Но е гаден това бъздо. Това може да е било тарата. Пак ме вижда някой, бе, хора. Защо? Ето вече сега никой не ме вижда. Тарата ме оцели случайно. Голям късмет изкара там тарата. Няма да го коментираме това. Майко, тук как щеше да се отблъсне този изстрел и да ме хване просто. Палавника. Ела, приятелю. Къде се криеме сега там? Там ли се криеме, бе, приятелю? Препарирахме го на място, добре. Наистина на място го препарирахме. Морти се обаче, ако го схрускам там горе. Оп, цак! Дожнат, айде! Първо място. С втората игричка правим първо място, така че много добре наистина. Плюс 10 купи сме, така че влизаме във втората игра. Тази игра много добре наистина отиграх тук. Играх си плавничко с булчето.
Той ми е бил на 750 купил, обаче просто спрях да го играя и съм го свалил, така че да, продължаваме в следващата игра, аз пак отивам директно мид. И той Дарио отива, обаче аз ще ме отдясно. И ако срещна някъде... Браво, Дарио, че отивай там. Взимай си кутийките, аз тук си взимам двете кутийчици. И умираме. Браво, Дариоче, браво, момче, тъй се прави. Браво, браво просто на Дариочето. Тук ме изкефи Дарелка. Дарелка ме изкефи там. Булчето обаче, добре. И аз пак булчето, бото. И... Сега ще мога да вляза, плиз. Добре, хора, влязох без никой да ме срещне. Добре. Това трябваше да... Майко, Дариела тук, ако ме беше видял, щеше да ме препарира. Аз, според мен, ако го пресрещна, мога да го убия. Какво като е с 5 power-up? Какво като е с 5 power-up? Ела тук. Ела си привати. Лелей. Добре, не го отиграх по най-добрия начин. Там някакъв друг бул излезе, но продължаваме. Така, навлизаме в следващата игра. Тук аз между другото спрях да играя ранкет вече. Ранкет няма смисъл просто да го играя всеки сезон. Загуби се смисъла. Началото беше яко. Майко, той е Едгар. Бягам, гайс. Добре. Избегахме от Едгара. Сега влизаме тук. Влизаме на малко хелт съм, но... Хилнах се. Той е гъс. Не. Той няма да дойде на тук. Бам, вземам си кутийчицата. Той е Едгар вече. Чакайте. Добре. Така. Бийте се там, дечица. Бийте се. Бийте се, момченца. Така се прави. Добре, това бул сега няма да го занимаваме. Ще може да му вляза тук на контра отзад. Добре. Пребрах си се. Обаче той Едгар ме нерви много и ще умре. Обещавам ви. Ако не от мен, ще умре от някой друг той Едгара. Така, добре, той отиде да се бие там и това беше най-голямата му грешка в живота. Няма да спра да го дразня той Едгар. 8 човека сме още, хора. Още сме 8 човека. Това просто не знам. Там има сърч, аз идваме и тук, крия си се, защото ако някой дойде, просто е препариран. Той ме вижда. И Пайпара как ме снайпна. Майко, оцели ме. И това танк как дойде. Мечо Гризли как ме изненада. Добре, нищо. Продължаваме с следващите игрички. За сега не показваме много добър геймплей, ми се струва. Не показваме много добър геймплей, но колкото толкова. Така, тук взимаме с тая кутийчица. Цак. Така, Лили. Няма да си имаме проблеми. Ще ме оставиш да си вляза аз тук. Там те заплашвам с един изстрел просто. Цак, взимам си кутийчицата. Бягам надолу. Здрасти, Шелика! Няма да коментирам. Добре. Отказвам се за сега с Бул. Искам да пробвам Бо. Тук ще стигнем следващия 19 тиър. Искам да пробвам Бо. Трябва просто да пробвам Бо. Къде ми е Бото? Ето го Бо. Просто искам да го пробвам. Според мен с Бо ще станат добри игри. Аз ги виждам, така че защо да не станат добри игри? Трябва да се пробва, наистина. С Була явно не ни потръгна. Има ли друго Бо? Да, има още едно Бо, което се надяваме, че ще умре, защото иначе ще се виждаме взаимно. А целта е само аз да мога да виждам всички. Обаче тролърите много ме дразнят тук. Тролърите са адски досадни. Виждаме Далк.
Ако още малко се доближиме и така. Хора, дет съм! О! Хора, дет съм! Нищо, продължаваме, ама никакъв геймплей не показвам. Никакъв геймплей добър не показвам. Това не трябва да е така, трябва да показваме добър геймплей, наистина. Трябва добър геймплей да показваме, в момента нищо не показвам. Само първата игричка беше добра, там долу виждаме Бо. Аз си влизам в храстите, Бо не ме занимава с глупости. Така, Кенджито отиде там да се бие с него, аз си вземам тук тия две кутийки. Здрасти, Бо! Ама Бо, нали сме братя? Аз е така, ако се доближа го виждам. Сега влизаме от тук. Надявам се, че няма да се срещнем с Бото. Котака, човек! Добре, той избяга. Мисля, че си аутоеймна там лута. Аз го убих без да искам. Това беше на късмет, признавам си. Котака обаче си аутоеймна си улта, което беше най-голямата му грешка в живота. О, Кенджи, как сме? Здравей, приятелю. Ще моля да оцеля днеска някой. Ето Кенджито. Така, сби се там с Далга, моля те. Някой ме вижда обаче. Някой ме вижда. Вече не. Пак някой ме вижда, какво се случва, бе. Тарока. Тарока ме вижда. Браво на Кенджито, там добра игра. Трябва да влезем 2 в 1 на тарата. 2 в 1 на тарата, препарирана си. Че ме оцели гадно Далга. Хот-дога. Моля тебе, бе, Кенджи, виж, махам се, убий го. Добре, браво. И второ място, мисля, че задоволен съм второ място. Добре. Второ място е добре. Доволен съм. Така че с Бото, ето че и с Бо успяваме да направим нещо. Второ място взимаме с Бо. Така че продължаваме към следващата игричка. We are living in America. Така, тук има 2 кутийки. Шелито също ще вземе 2 кутийки, така че квит сме. Не. И нямам какво да направя. Просто. Нямам какво да направя, човек, срещу... Добре, защо? Не. Явно и с Бо няма да стане. Просто съм слаб, хора. Признавам си, обаче... Да пробваме ли Шели? Шели, Hypercharge, всичко има Шели. Мисля, че трябва да пробваме Шели, обаче този гаджет ли да ползвам? Сигурно да. Най-вероятно ще ползвам него, така че дайте да пробваме Шели. Да видим дали ще стане нещо с Шелито, така че влизаме. Така, влизаме директно към мид, защото освен ако не е някой бул, би трябва да ги изненадваме. Дори и да е бул, мисля, че пак ще можем да ги... Здрасти, приятелю. Оп, умираш ли? Моля те, умри! Хора, не го ли оцелих? И не го оцелих. Моля, за малко да умре. Там някакво... Да, и бъза ще ме види. И умирам ли? Това бъс ли е? Да, бъс е. Да, той ме вижда, обаче защо не ми изписва, че ме вижда? Здравей! Чао! Не, хора! Дразня се вече. И не искам телефона, нали, сега да пострада още първия ден. Не искам това да става. Дразня се наистина. Но няма какво да сторя в тия ситуации. Просто няма какво да сторя в тия ситуации. Но продължаваме, няма да се отказваме.
Отиваме пак в центъра, просто аз го играя на No Risk, No Story. Цак. Така, Сърч, влизай си там, приятелю. Ау, не. Добре. Спасих се. Той е Гала Мортис, ако мога да го изкемпя сега. Ще бъде просто супер. Той пък няма да дойде. О, Булче, здрасти! Хура! Добре, хора. Сега. Понеже много ме нерви играта, пускаме с Бул. Играем до загуба. Когато загубя, видеото свършва. Така че играем до загуба. Когато загубя, видеото свършва, така че нека да видим. Нека да видим наистина. Моля се да печеля, да започна да печеля наистина, защото това е просто недопустимо. Тук ще си взема тия две кутийки. Това там не е тролър, добре. Важното е да не е тролър, защото ако е тролър сме загинали тук. Ако е тролър сме загинали, добре. Някакъв дайнамайк, друг дайнамайк. Заобикаляме тук през бъза. Бъз, здрасти. Заобикалям те, ето. Тук дано никой не ме изкемпи. Добре, брат, как ще играеш Барли тук? Как той ще играе Барли тук? Обясните ми. Кой нормален ще играе Барли тук? И загуба е, ако е над четвърто място. Ако е над четвърто място е загуба. Чайте да не се разсейваме, че... това Барли. Това Бул, верно ли не си взе кутийката? Зея. Той видя ли ме сега, че съм тук? Влизаме малко. Бъза го няма, добре. Ако още един път умре... Знаете ли какво е? На пето място също го броя. Там го броя 50 на 50, но пето място си е добре, така че на пето място също продължава видео. Така че в момента играем. Махай се. Махай се, бе! Добре, четвърто място направих, без да искам, убих някой там. Просто паникнах. Добре, продължаваме. Ако направим 6-то място, видеото свършва. 6 нагоре, видеото свършва. На 5-то продължава и на 5-то, нали, съответно надолу си продължава. Така че сега продължаваме. Така. Вече сме в следващата игра. Тук има две кутийчици, които цак, елегантно, взимаме си ги. Сега отиваме надолу. Майко, Спайка, това го видях. Спайка наистина е много OP. Вече имаме геймплей с Спайка, защо да не направим и второ геймплей видео. Така, бъза, човек. Добре. Поне нямаше как да ме убия в тази ситуация. Той Бул какво прави, бе, човече? Не, всъщност, той нямаше просто как да знае, че съм тук. Така че не си го обяснявам, че се... Чакайте. Това Биби обаче. Къде е това Биби, бе? Къде е била лантето? Здрасти, Биби. Ко правиме сега? Ела си. Не си идвай. Не. Аз си тръгвам от тази ситуация. Заобикаляме. Дълга обаче е заклеща на два Була, така и няма какво да направи. Признавам. Чай да пробваме да си тимнем. Не ще наистина. Къде е дълговицата? Хора, влезнахме. Айде, бе. Хора. Мъгай се. И кое място сме? Пето, добре, пето сме, продължава. Аз мисля, че съм на 6-то, но продължаваме, казах. 5 нагоре, 5 надолу, продължава видеото, така че чил сме наистина. Продължаваме, тук ще си вземем тия две кутии. Само е там горе дано да няма тролър, защото ако има тролър, съм дед.
не искаме да сме дето още на 10-то място. Поне на 9-то. Поне на 9-то да загинем. Добре. Влизаме тук в големите храсти. Оп. Маля, това ще ли не го видях, признавам си. Ела, булче, ела. Къде и аз ходя да влизам на бул с 5 power-up, обясните ми. Къде? Кой нормален го прави това? Ако була излезе в момента от големите храсти, аз съм добре. Ако просто големите храсти са само мои, аз съм добре. Ох, леле. Добре, 5-то място сме, видеото продължава със сигурност. Ето, вижте, като го казах и спрях да умирам. Къде е тоя бул, бе? Аз ще обикалям тук. Идваме и тук. Всъщност. И тук горе може да има някой. Не. Там долу дясно има. Със сигурност. Няма го. Добре, 4-то място сме за сега. Шеленце, влез, моето момче. О, Едгар е дед. Взем си пауърапа. И това танк пак идва. Мечо Гризли пак дойде, добре. Обаче продължаваме. Обещах нещо, така че си продължаваме. Була, ако го направя, 700 купим. Ще ми останат 300 за ранг 50. Което мисля, че е добре. 300 купи за ранг 50 ще ми останат. Аз нямам нито един 30 ранг. И доколкото знам, не всъщност сега няма да говоря, защото влизаме. Идваме и тук за тия две кутии. Цак. Моля те да успее тая да се взема и да се тръгна. Но се забавих и нямам удари. Чакайте. Тук много клъчнах. Крием се тук горе. Слизам леко надолу. Ето горе да си дойда. Бъшчо, влизай, моето момче. Влез. Ела. Влез си. Обаче той ако ме препарира там с утъм. Тук изкара голям късмет, обаче и аз изкарах голям късмет. Моля те, бягай! Yes, хора. Добре. Спасих се. За сега поне съм се спасил. Сега тук има ли някой? Нема никой. Влизаме. Много гадно ме изкемпи с този хайперчардж. Гадничко ме изкемпи с хайперчарджа. Супер рейър. Но вдигнал съм само 10 купи за цялото видео. Май. Ама не, аз левках, влизах добре. Не са само 10, но да, хора, това беше първото видео с новото телефонче. Надявам се да ви е харесал. Ако искате още видеа в каналът ми на Brawl Stars, на всякакви игри, може да дайте лайк на видеото, да се абонирате, като включите и камбанката за още такива видеа. И да, благодаря, че гледахте, чао и до следващото видео.